Здравейте, аз съм шеф Ивайло Попов и днес искам да ви представя един изключителен нож, единствения по рода си в България, произведен от един много голям българин, Слав Славов. Здравей, Иво! Разкажи ми малко повече за този нож. Значи този нож го проектирах за професионалисти. Нарекох го W Grind. Това е грейдвания вариант на S-Grind. Предимството на този нож спрямо другите е всичко залепва до първия ръб, където се сливат правия скос и в длъбната част на контактното колело в 250. Изключително красив нож. А каква е тази стомана? Това е неръждаем дамаск, изкован от Дамастил. Шарката се нарича Голяма роза. Добре, нека да го изпробваме. Ето, както виждаш, стои нареден. Да видим остротата. Нека да пробваме. А как мога да се здобия с този нож? Всеки нож се изработва индивидуално и по поръчка. Като можете да ме намерите на Слав Наев.